А? Какво правите ви този гипс го едете? Какво правите ви? Бага и Холандия живота ми да не е са пенсионирани с Холандия, майка му да е бака. Какво мислят в България хората? Мислят, че Холандия са изкарва хубави пари, а? Да, бе. От дърветата падат, бе. Да, бе, от дърветата. Събираме ги от дърветата. 100 квадрата днеска на ден фърляме на човек. Какво ще стане, не знам. Кажи нещо, бе. Маджото работи, няма време.